Само гледай сега в момента. Как си? Бата, къде се намираме, бе? Къде се намираме, брат? В момента сме в Истанбул Airport, брат. Така ли се води, да? Айде, шаут-аут за Истанбул Airport, между другото. А къде сме тръгнали, знаете ли? Към Макдоналдс, нали? Макдоналдс. Не, бе. Subway. KFM, бата, има ли го? Между другото, гледай сега, тайната рецепта на рак бургера. Да ни пращаме на каз. Охо, те си копкат. А те акът? Те си копкат. Да, тръгнали сме с две котенца. Луси. Айде, ришче. Копкай си, бата. И така, между другото, да, с малко отиваме да хапваме. Не знам за какво камера... не, така е камерата, правилно, да, добре. Малко отиваме да хапваме, качеството смятам, че е добре. Мязам на някакъв 97 годишен ултра гига мега генгста. Стоян Колев Лонаби. И вижте го Пенилайс. Хай, Джорджи! Джимми Сампало! Аз съм то, Бил Скарсгар, то от... Да, той това е Пенилайс. Да, бе, Пенилайс. Пенилайс. Забе. Я направи смеха на Пенилайс. Аз не мога да смея. Let's go! Let's go! Само това ли? Шпим шотове, дами и господа. Кажа! Верно имаше нищо от маргарита, брат, обаче със сирене беше 32 евро, брат. Кууу! Ти от сега, бе. 160 грама бургер, 25 евро. Ако искаш. Мега рейдж бейт, брат, мега рейдж бейт. Как може да продаваш 160 грама чизбургер за 18 евро, брат? За 18, 360 грама са 28 шибани евро, брат. Това не ги е срам. Срам нямат, не ги е страх от горе. Отивам в Пукет. Пукет първото място е, отивам за 5 евро да се наям като шампион. Значи 4 пици 2 евро, 2 лейди боя 5 евро. Жу, какво се случва, маняк? Брат, 150 грама дюна, Пилешки бургер. и 5 шибани евро, брат. 35 евро, един дюна. Взимам се тублярам. Тумблеро, спрямо ръката ми. И е 10 евро, маняк. 9 9. и е 340 грама. А дюнер е 150 грама, 35 евро. Да, ако реша да сложи повече месо. Нема. Тук е криза, бата, нема ти сложи. ТК, следете ТК-тата. Багдад, Дубай, Дурбан. Ама не, то... Има Пукет. Къде? 1,50. 0172, 1,50. Още... Да, около 6 часа. И проблема е, че през тези 6 часа ще консумираме само въздух. Поне на българското летище Маняци имаше чешмички, къде си напълниш вода за пиене. Тук и това няма, между другото. Виж, ей там чешма. Си чак? Hot water, бе. Има и нормален Су water. Сега това е. Искам да видя какви са цените там. Около 400 евро един бургер. Абсолютно да. Така. Следващите цени, маняк. Добре. Пица бората 32 евро. Добре. Откърни менюто и да зварим. Направим русно. Soft drinks, Coca-Cola, 7,50 евро. То няма никакви. Жестоко, маня. What the fuck, бе, лек. Стига, бе, човек. Я, чакай Subway. Ето му Subway. Така. Напредаме. For the vlog, bro. ¿Cómo estás? Where are you from? Bulgaria. Bulgaria. Yeah. Love you. Love you too, bro. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bye bye. YouTube? Yeah, YouTube. Channel name? We're still making it, but you're gonna see it right I here. love you. Wait a second. IG? Yeah. Really follow back? I'm gonna turn you. Okay. Bye bye. What do you have here, by the way? Me? Yeah. Okay. Bye, brother. See you later. Bye bye. Помните какво лавихме за ненормалшините тук? Значи мога би се похваля за 25 евро, в момента имам напредък, гайс. Сосчета. Голям е, не е малък.
Мисля над една педа, над 25 см. Картофки, количка. Какво ти не ето? Картофи с някакви по-различни. Пробай. С чедър ли са? Да. Маняци, връщам се после. 30 евро един джуниор, брат. И 5 бе, не те е срам да лъжеш. 35. Чакай, сега снимаме ето тази, която е, тя е с камерка и още като се качихме, тръгна да ни се усмихва и искаше да ни изпържи и да си купим от нейните тъпи лайна за 20 евро, но ние не го направихме. Ядохме за 12, защото сме най-умните и най-готините. Аз съм към зомби цунами и така. Какво бе? What are you doing? Tell me. Why are you gay? Тумблеро. Чакай бе. Който ще го направя? Не бе. Направя после газа. Сега ще трябва, знаеш колко цензура сега ще има да слагам заради вас? Идиотите. То целият клип ще се цензура. Знаеш колко много цензура сега ще има да слагам заради вас? Според мен клипа, знаеш как се казва? Пип. 25 минути. 25 минути ще слушаш. Пип. Това кара хората да разгърнат собственото въображение. Здраве. Какво? Как мога да си 3 метра и 70 см, ама не? Не знам. Като малък съм ял много геймил, някакви кремери, шоколешки, милешки работи съм надял. И съм ме наказвал да виси от някъде. Виж, националната лотария. О, yes, габлинг. Екстази. О, yes. Let's go, стопари. Let's go. Let's go. Остават още 5 часа горе-долу. Бързо включване с нашите котараци. Ето ги. Здравей. Та. Избяга. О, yes. Колко е готин. Сине, ти си ангел мой. Сине, Бог ми те изпрати. Да добриш, сине, майчино сърце. Да те обичам и да ти се радвам. Ела бе, калбазанин. Ела тука. О, банатати момчето. Да, часът е вече 22:12 и си тръгнахме от оная стаечката, дето по-рано ви показах с животинките. Не знам какво друго мога да кажа, освен че остават още 4 часа до полета, да кажем 3 часа до чекина, така че вече мина половината. Правя много бързо включване, само да ви спомена, че остават час и половина до излитането. В момента отварят гейта. След това дългия е такова. Много се спи човек, супер ми уморено. Искам да се приверям, да се скъпя, да се вземе зъбите като нормални хора. И да почваме да работим. Да почваме да варим ким. Около. Защо? Черния. Вторите котки в Тайланд. Гайз, вече сме на последния полет за Пукет най-накрая. Броените 7-8 часа по-скоро минаха вече. Чекирахме се. Направо нямаме търпение, не сме минали през баня от супер много часове. Сме са мили абсолютно нищо и най-накрая вече сме в полета. Правете само 58 часа. И сме там. Ще има апдейт след като вече сме кацали в самолета. Тогава насладите се на 10 секунди.
По-рано караме с 800 и кусор километра в час. Що сме на кръл, бе? Що на кръл камера? Дай според. Защото самолетът като завива и той криви камера. Бахте го заби. Виж как кръв. Самолетът като завива. Там лета е така. Time left. Phuket time. Istanbul time. Let's go. Let's go, вече сме в Тайланд, Пхукет. Let's fucking go. That one is a good one. The one that they show you. I check already. В момента сме от едно от най-мечтаните места в момента в Тайланд, Северен Елеван. До този момент човек, казвам, до момента цените са някакви супер ниските, само като погледнеш. Тук всичко е на стойност до 60 цента, 70 макс. Бургери. Пиене, пепси, това някакво пепси с вкус на дубайски шоколад ми излезе 49 цента. Хората тук са, не знам, супер, някакви супер много любезни хора, реално. И има някои неща, които са скъпи горе, може ли да се каже, но разликата е пак огромна. Иначе тук в ключката може би има към 3-4 евро, нещо такова, 3 евро. 3 евро сигурно си има вътре в ключката. Влеждаме се на касата и отиваме да плащаме и след това се виждаме вече в нашото местец, където ще седнем. Айде. Така, до този момент, кажи молят се по мен. Колко е? 20 евро. Колко? 13 евро. Около 13 евро. Екстра. Туалетна, пиясък и вътре има такова лопатка, 9,80 евро. Вариант нямаше ли Малко беше. бъдеща може да смени вече. Няма да пускам като туалетна, пясък и лопатка за 9 евро. Туалетната, лопатката, пясъка, 9,80. Аз мисля, съм купила на моята предишна котка, само пясъка 9. Точно това Да. Правя едно много бързо включване в момента. Много е красиво място, много е брутално. Само да видите за какво става въпрос тук. Градина, фитнес, билярд, всяки работи. Ей, там е място, където ще бъдем известно време. Басейна също. Малко повече апдейти Ей, това е хора, това е готичка храна. Една от най-добрия клас. Не знам какъв грамаж ме е доста, струва 9 евро. 9 евро, най-добрия клас храна. Клетката ми ще беше около 6 или 7 евро, нещо такова. Пясъка 2 евро. Пясъка 2 евро, това е просто нереално, човек. Нереално. Наистина. Просто така е някакво Виж какво супер. пепси има. Покажи на хората. Пепси 49 цента. Дубайски шоколад. Ако искаш. Самата нещо, консистенция не ходим на нататък. нещата тук е толкова наситена. Елате да ходим да чуем, той ще ни обясни. Айде сега ще влезем вътре и ще има отново пак включване след малко. Гайс, вече сме на място, което в момента ще живеем известно време. В момента сме в нашия личен фитнес. В този момент, правим една много тежка тренировка след малък тежък локдаун от фитнеса. Ето тук сме с нашия човек. Къде е жълто, къде е батинката. Премиум.
премиум, не, много ми е премиум. Пукаш фитнесчето на хората, 58 хиляди инчов телевизор. Публиката от България, няма проблеми. Брутално, бега брутално. Ще има малки откъси от самата тренировка, така че нека направим малък транзишън. Добре. Долу тази тренировка за момент се получава. Keep going up. Момчета, разцъкваме малко билярд. Среднощенска. Не знам колко е часа, сега ще ви кажа колко е часа. Момента е 2:43. Тайланд. Тайландско време. Нагласихме с най-накрая телефона. Мога вече да изписва и тук какъв е часа. Ако бля, ще разцъкваме и се отиваме до легендарния магазин отново 7-Eleven. What is going on right now? Колко банани имаш тебе? Колко банан? Имам един брат. Не бе, пари колко имаш? Трябва да знам. 50 хиляди пата. Човек, защо? Виж колко се личи, че светлината, виж как ти премигва цялата светлина, брат. Лето светлини? Да. Така един банан е 9 бата. 9 бата колко са? 30 стотинки. 9, 23. Да, бе, 23 стотинки. 23? 18 бати са толкова с около 20 цента. 50 цента. 9 бата. 9 бати. 24 цента. 24 цента един банан. Един банан 24 цента. Добре ли? Сега взимам 10. Питам те, добре. Добре ли? Сега имаш 50 бата, бе. Взимам 58 банана. Имам. Имаш първо. Взимам си 9. Искам най-ефтиния бургер, маляк, който ще е... Той няма бургер да стане. Какъв е това, бе? Що е с бургера е от... Брат, малко оризана диета, не знам. Ще го караш малко на ориз. Това е най-ефтиният тост. И за 1 евро толкова банани си вземте, аз 5. А ви? Един. И той ще е моя банан. Сколко тежи? Сколко тежи банан? Супер сме тъпи и гадни европейци, сме дошли тук да подпомагаме на тази държава. Учете се от нас. Изкарате 200 евро онлайн и може да живеете тук без проблем. Кой е това? Ай, това е много, ако това е между другото оризов Хляб. нещо такова. От оризово тесто се прави това нещо. Да, и вътре е пълно с месо или сладко или каквото да е. Това е нашата котка. Тайландска котка, тя е мелка на Тайланда. Мяу. Тя не се обръща на пис, обръща се на мяу, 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 мяу. Мяу. На тая котка е... А не питахме дали куче е бал. Куче сигурно е Бал. закуска. Тъдън-тън. Тук барабаните. Сеш се? Бойче май най-да участвам в Олго. Това е добро. Тук е че, знаете, Как е моето момче? Много добро. Бабо. само вода от чешмата. Ама... Тук би ли пил вода от чешмата? Всеки ден. Но трябва да я преварите. Бая, трябва да се превари тази вода. Между тук сметнахме 4 кубика вода струват колко евро и 18... Не, 3 евро и 18 цента. Смисъл... Как го сметна, бе? Смятахме със Светлозар днеска на терасата, докато пишем цигари. Чакай, бе, 25 бати е 1 кубик. Кого е 25 бати? От 20 до 40. 66 цента, бе. Нормално си. Не, бе, 25 бати си. Плътна цена има. Я съм 8 кубика колко са? 8 кубика колко са? Да. Ви казахте 4, бе. 4 казахме. Не 8, не сме по двойки.
25. Е 5 евро. Само той пише не свет. Тока е 8 на киловатт. 8 бата на киловатт. Това колко е? Да изкачаме 200 киловата сметни. Около 30 евро някъде. Математика. Колко билото? А ти казвам повече от 200 киловата, няма как да изкарчам. Трябваше да направим снимки на тия работа. А? Какво пише на документа, бе? Те ще не се разпечатат с документ. Дай бе, че ми го взеха май на два пепета. Много добро. Вече ще видим утре, гайс, от ден 3 в Тайланд. До ден? Ден 3 утре? До ден? Не съм казал толкова. Ма не, до кой ден ще сме? За мен ничего. Дали? Ако не умрем. Чао.